Походим в Западния университет от Темешвар и застоим на гурта с лектора по български язик, господята Светлана Караджова, и с неколко от студентите, които тази година са вземел дел на курсовете уредин от наша лектор. Ето се и завъртела една година. Какви и била тази година за тебе, Светлана? За мен тази година е била доста тъжка, за което и трябвало с много работа да се науча какви са тук, да стигна и с румънския, и с той да работа с студенти и университета, и у града, и да бъда сама тук. Много трудност съм имала, ама се радвам, че са той веки изменил и мой да обада, че се усещам като у дома. Имам и на голема фамилия от моите студенти и от моите курси. Познат? Да, познат. И ще да захвалям на всички тези хора, които са се трудили да учат български язик тази година и да покана са те палкени, които бия щел да учат български от есента да се опишат от тези курсове. Век имам вторен курс по язика за съте студенти, които ищат, не само от този факултет, а от целия университет. Паза имаме вечерен курс за тези, които работят. Значи има варианти и мой да обада, че сме и на група, която си скарва много хубаве заедно. Аз съм била много и развълнувана на първо среща, коя хора задоят, за какво са избрали да доят на курс. А сега след неколко месеца, след една година, мой да обадя, че този вечер съм се усещала и още по-развълнувана за какви приказки имат всеки един от тей да остане да слушат тази емисия, че имам извънредни хора у наша комунитет, у нашата общност. Зафалям, Светлана. Зафалям и аз. Аз се казвам Дориан, аз съм студент на Факултета de Științe Politice. Аз съм от Сърбия и уча български език защото обичам българските песни. Ти си румънец от Сърбия или сърбин? Румънец от Сърбия. И ти си тук за няколко години в Румъния да учиш? Да. И как се чувствал една година на тези уроци по български език? Много добре. Беше много добре и аз съм щастлив. Ще идваш и следващата година? Аз съм за последна година и ще се връщаш в Сърбия? Ще се връщам в Сърбия, да. Радвам се, че си бил една година тук. 3 години. Една по-български? Две с миналата година с бившия лектор. С бившия и сега с Светлана. С госпожа Светлана. Добре. Аз се казвам Каталин, аз съм из Темешвара, аз съм половина сърбин и... Какво те мотивира да дойдеш да търсиш български? Ние българите търсим сръбската музика, а защо търсиш български език? Да, защото сръбски български е слично и е ми хубаво. Прилича и ми е хубаво. И да. Искаш да разбереш разликата? Да, и аз уча руски на факултет и български е между руски и сръбски. Супер! Благодаря ви много. Здравейте, аз съм Кристиян Пенков, съм банатски българин. Ние говорим сега на български, защото се намираме на курса по български език в Западния университет. Точно. Мой дърто ми на пайтенски, ама не щим. Не. Това е една възможност за мен да говоря по български език. Откъде си чул, откъде си разбрал за този курс по български език от Западния университет? Съм те сретнала сега една година на първия курс и сега на последния. Така е. Откъде си чул за този курс? Мисля, че онлайн някъде. Да, някъде съм разбрал. И когато си видял, какво си се помислил? Радвах се, че има можността за нам, канадските българи, да
да изучавам книжовен български и това беше моето желание да дойда на този курс. И радвам се, че някой от България идва тук да му преподава, да изучавам български език, книжовен български и да обогатявам палкенския, нашия диалект. И как беше тази година? Ти имаш семейство, не си на 20 години. И имал време да идваш на тези курсове седмица по седмица. Така е, имам и семейство, най-голямата опрелище и работата. Аз идвам с колелото, всяка седмица да бъда тук у 6 часа, таман от 10 км от работата, ама успея всеки път. Еднаш в седмица дойдеш тук с бицикли, с колело? С колело, да, с колело. А в Стар Бешенов идваш още? За съжаление, у Стар Бешенов нямам вече толкова познати. Дядове и дядо и баба са умрели. Нямам къде да... Обади на палченс 2 ори. Ти отдис научил палченс. Сега нашите младите не баш знаят палченс. Ти дис научил палченс. Да, аз съм... Моята майка е умрела, когато съм се рожден, но моята баба ме отранила до 6 години. И от 6 години съм въз баща ми от Тимишоара и тук съм пораснал. Да. Ама палченс, бабата те 6 години? Да, от тези 6 години и всяка седмица съм съм идвал в Стар Бешенов и там въз баба и дяда, да. А другаре от Бешенов си мал приятели, палчена от сил? Да. Моите приятели все са били от Тимишоара, но сме отидвали у Бешенов там да се играем. Обадим някой. Йожи Караджов, Рафаел и Антон Мирчов. Летните ваканси те са били у Бешенов? Да. Какво сте правили? Сходи на ръба, на сифонете? Само прости сме правили. Да, на ръба не, ама да се къпам. Да се къпам на сифонете. Той било на мода. Да, той било тогава. Той било страшно на сифонете. Какво, дискотека, камина? На дискотека, на камина сме одли всек път. Да, готи мал, да. Яден, какво нещо ти я рисвал да ти готвила бабата? Какво ти я рисвал да ядиш? Аз и сега готвя, че ми харесвал да уча да готвя с баба. И български патладжани, пикани, с сленена паприкажа, нашия паприкаж от пиленце. Да. И чурбата пак с листаци. Да. И имам време права листа. Имам машината от баба. Сръбска машина. Сте продал къщата? Да, моите са продал. Баба е останала сама, не могла да се издържа и мой баща с сестрите са продал. Да. Зато и нямам сега да се върна. Какво, задваждаш и до година, ако заимаш курс? Да, ще дойда, че
Не съм доста, да. Ищиш još по-много да знаш. Да, ми е трудно да говоря така само еднъж на седмицата, но ще продължа да дойда на курс и ще донеса и моята дъщеря. Тя е искала тази година да дойде, но не са се връзка. Дай Боже да се видим и в следващата учебна година. Да. Зафалям много, Кристи. Благодаря. И аз. Съм го сретла на първия сахат на курса по български език, тук е у Западния университет и го срещам и на края на учебната година. Го замолвам да обадят неколко сорти за вас. Вашето име, кой сте вие и тогава го щит да му обадят отде сте дознаели за този курс по български език и какви минала годината, какви сте се усещали, кой знаменувал за вас на вашите години да дважде тут мишвар, всек неделя на един сахат български език. Най-парен вашето име. Мене ме зват Штефи Велчов, съм от Стар Бешнов. Съм дознаел за този курс баш на сайта на университета и у исто време и моя син ме каните, видел како е там, рек, видел съм и аз да се опиша. Но рек, хубаве, искаш да доя с тебе, да вървим заедно, че и мене ми рек да спомена какво съм учил, ама съм забрал младия хурта, ако нема скол съм минал 50-60 години, откъде не съм уртувал български. Имам младия по интернета, новини, чета, фест, вече разберем, тук-там и на хурта детния разберем. Мимачно да уртувам. И той дошло с насърчаване, че у нас година съм взел фамилията, па сме били за първа фети в България, за жалост тъй късно, след толкова години. То никъде не прекъсно. И то истина. Ама съм искал, тъй сме продължил, като сега един кончеди от 7 дни, ние сме направили више от 10 дни, сме минали през Бардаре, сме учили до Чипровец, да видим Зангизанил. Тъй сега се дига киката у Бардаре, като съм застанал с машината и било неделе, сме слезал и на един челек върви кача зърно канто мине, съм видел номерата ме, така сега си от Бешновка. Рик па съм от Бешнов, от Гасродин, па реклал 50, и аз съм у 57, кача сме били, сме се познавали, не зная как. Па той настоял много, че неделя и било заключено в българската къща. Там, патенската къща, да ки думате там. И донил и още един челек и у нас се сключил тей, сам за нам, за моята фамилия, да видим вътре кой. Като съм видел и ми препознало там, че 50% са от Бешнов, артикулите са там. Много съм се радвал, че съм могъл с тей да седа на урта и съм минали през... сме били на меса, на патенската меса. Парантезата за заключат, се завърна курса и бил много къде да обада. Мой държал възън, фест. Сам моя син, аз съм вадил фест, моя син има работа, нек пъти не мога. Толкова слободен кача вас. Не турта. Ама къде да обада нашата лекторка Светлана обажде, че Иван и нормал, ама той сега е научил словата, той не знаел българската азбука. Екзакт, не е знаел кирилицата. Никак не знаел. И кринал да ги учи сега. Аз съм много задоволен, че изстигнал до този нивел. И зато и ако Светлана помогне да иди в България тези страни, идел да... Той си взел кончетио. Сега малко Светлана ме и Влашка торта ме дескуражирала малко, че се бори, че ни той има место. Мисля, че до наситне се опът. Да. Сме вадил всек неделе, истина е било четвъртък, вторник, ама и много сме научил, аз съм кренал да върват уртите, да съм ги учил и
не знае ако сведела и пуснала, ми шло на памет и за поезија, и за песма, и за срдец ми ги учил с нашите даскале. Много хубаво. Значи, ако за продолжи до годин, господјата Светлана за дважде ти надаја. Тај мала и на презентарија и требал да направ на продеканата, си донела сите студенте туке, ги донела, па таа си направила едно лист академик да презентира курса и сад тој продеканата е, не Светлана, кај напусне тој, ние иштем да знаем пунктуал, тој е уния. Рек Светлана, не се сърдем, аз влаш как един сад съм ги държал приза с сата история, тук там ме е обадла обада, кай за уния, обада и за уния, да не съм, не могъл да знае, аз не съм бълнаци язъците, не си история, да ма сата книг, деца излезал за нашата история, сата съм ги чел и ги имам и съм донели тук на Светлана, съм ми показал, кай ти имаш много, кай се усещам българен, па зато и съм го донели сън да се усеща. Кай ти рекали Яни Василчин, кай имет ми Велчов, кай не знае български, але реки срамно, той срамно. Не трябва да бъдеш поет, не трябва да бъдеш скриитор, ама да мой да въртуваш. Вложила успех и този елан вајнет младите ги има да го сещам без вас, да удържи още млади години. Зафалям, Николета, много. Съм Велчов Иван, съм един палтиянин българин. Моят тати от Стар Бешнов, аз съм се родил от Тимишоар и съм дошъл на този курс, съм чул за курса онлайн и съм искал да науча български, че аз не знае, сам палтиянин. И от тази година съм те видела и у първия сахат, те видя и сега на края на годината. Какво си научил от тази година? Много нещо, ама най-мъчно е и да уртувам български. Ама да разбереш? Ама да разберем, сега съм крина да разберем по-хубаве. До сега не съм мога да разбера премного. А сега скрина и буквите си научил да ги пишеш? Да, съм научил. За мен е било за първа фич, как съм учил кирилицата. Аз до сега не съм знаел за нея. Не си имал да я сретеш до сега? Не, аз школата съм ми направил до Мишвар, не съм правил. Ако до годин за се каре, за одеш и още на сахате? Сигурно. Чак ти сайтист, за да направиш време за... Да, трябва. Да, ищеш. Ища той, екзакт. Какво би обадили на другите деца, като ти бе бледът не са учил български до сега, за следващата година, какво би наръчал, какво би обадил? Аз би обадил на тези хора да дойдат, тази е една оказия уника. Да. И за какво да не, трябва да знаят от 10 глад до насетне, не? Много те зафалям. Съм била на първия курс по български език в Западния университет и съм дошла на края, на колоситния, дето съм средла една палтенка, която я замоля та да се представи, кои той ти ме, от коя фамилия се тъглиш, да живееш и какво работиш. Да. Аз съм Мариана Шопова съм сега. По баща ме знаят Бобойчов, от Стар Бешнов съм. Мисля, че многие хора познават моя баща и бил... Са те генерации школари. И бил учител у Бешнов по математика. Другарю Бобойчов. Другарю Бобойчов, са те знаят, но аз съм неговата дъщеря, големата. Мананата и тай тук от Тимишоар, у Джирок живее. Аз сега живея у България. Съм учила от 90-та година съм там. Съм учила като студента у Пареньо София, после у Търново. И тъй съм останала у България. И се задумала у Пловдив. Да, и више от 30 години съм си у България живея. Какво да обада? Сега съм дошла малко по работа, тук е да сведа моята фамилия и да свърша работата и после па отвадем у Пловдив. Сега най-више какво работа ме е питала Николета, какво да обада. Най-више се окупирам с курсори с влащ
да има хора от България да ти щат да научат влашти. Катит Светлана се мъч тук да учи български. Катит, той сме ортували, че аз там уча българите на влашт, а тук уча влайсата на български. И вие двете, Светлана и Марияна, сте били... Ние сме били у един курс, сме учили заедно у Велико Търново, филология българска заедно. И с još и другия студенти, тогава са били тук от Влашко. Рафи Цилев е бил заедно с нам, Петрушка Велчов е била... Познавам. И сега Кристи, който сега е у Пенков, да ти у този курс, сме били заедно, макар че с него малко, ама сме били заедно. Се памтят još. Се памтам, да. И сме били много хубав другаре и ми много милно, че съм ги видела, съм имала прелега да ги видя. От 36 години, ако съм запамтила, обе си се манала от туя тьошече на Баната. Да. Какво и остана за тебе Вишнова? Ко знаменува за тебе Вишнова? Какво знаменува? Знаменува, той дът ми у сърцето, макар че не съм тука, фурт за се и носа. И хората, и дът ги има, и дът ги нема више, дът тук на този свет. Дът съм дал той дът на секой от душата. Дът за се и нос, съд живот, тука и после у тата. Да, почнување си добавила тука од Вишнов. Почнување тука. И било тимелно тој почнување. Тимелно и за сад живот у срцето за остане. Те зафалям од сад срц и бил еден вечер млог тај развалнуваш за мене, сам сретла и ние извънредни хора. Ако искаш да обадиш еден месаж за сите кои слушаат палтенската емисија? Како да ја пожела да са здрав, да имат вера и да снамерат тој дет ги држи с душата уторна канто другите хора. Това е най-главно. Зафалям од сад срц да не изгубиш никаде Вишнова од срцето. Нешто забрава никаде. Зафалям. Хайде да се премерим, българе, која се звим, рака с рака да недим и сенца да запеим. Хайдат, макар кой, у тој друштво никадој. Хайдат, макар кой, у тој друштво никадој. Съм на левич година и добра и разнемерна, откат нашите дедве старе у Банаца се заставля. Милвай родният край, ни го за дома и май, остане пресад живот, верен си на тоя род. Сега, брайке и веселеце, мои драги, сенца с куража бъдете, уиден глас я викнете. Хайдат, макар кой, у тој друштво никадој. Хайдат, макар кой, у тој друштво никадој. Ние туке сме родине, нашите къще уветине, са дома добра и свете, пълна сънве и с надежде. Милвай родният край, ни го за дома и май, остане пресад живот, верен си на тоя род. Хайде, брайке, да играјме и на урода направим. Тук е
hai da se veselim, sânța da se pobratăm. Hajdat makar koj, u toj društvu nikadoj. Hajdat makar koj, u toj društvu nikadoj. Nikad odat još godine, radosne, dobre i mirne, Bog sa snamu da ustane, da mu paze, da mu brane, Melvaj rodnijat kraj, nigu za doma i maj, ustane presad život, veren si na toja rod. Hajdat makar koj, u toj društvu nikadoj, Hajdat makar koj, u toj društvu nikadoj.